Моля да се успокоите и да продължим напред. Никога не забравяйте, че в това читалище всеки от вас е оставил частица от себе си. Това читалище и тази самодейност, която няма прекъсване назад 80 години, е благодарение на всички вас. И вие, и аз израснахме тук. Нека не се поддаваме на емоциите. Помнете, че във фолклора е кодирана националната ни идентичност. Докато го има фолклора, докато има нашето читалище, България ще я пребъде. Ще пребъде и село Карабонар. Аз събрах преди 3 години историята на село Карабонар и част от историята на Народно читалище Възраждане. Продължавам да бъда сред вас и съм горда и се покланям пред вашия труд. Нека сега да продължим да се веселим с нашия празник. За всички вас е следващия поздрав от гостуващият ни гайдарски състав Петко войвода, град София, с ръководител Иван Балабанов.